Крилатият пленник. Ангел Каралийчев. Навън валеше ситен сняг. Затрупаното село глъхнеше сънено под топлата снежна покривка. Градинската ябълка трепереше над плета като млада невеста, пременена и накитена с бяло цвете. Под стряхата 3 гладни врабчета ровеха сламките и търсеха житни зрънца, останали от лятната вършитба. Иванчо стоеше до прозореца, бършеше с длан запотеното стъкло и гледаше жадно как рушавите сиротни птички наближават капана му. Иванчовият капан беше направен от 2 почернели керемиди, похлупени една върху друга. В долната имаше шепа жълто просо, а горната стоеше подпряна леко с 2 пръчици, отдолу четълче, а отгоре права клечка. Тя крепеше по хлупъка полуотворен. Щом едното от връбчетата видя просото в капана, радостно зачурулика и се втурна да кълве. Другите 2 се озърнаха наоколо, не посмяха да приближат и сякаш почнаха да думат на другарчето си. Внимавай, тая работа не е чиста, ала гладното пиле не ги слушаше. То влезе в капана, почна лакомо да кълве и, без да ще, докосна с крак четълчето. Щом размърда клечката, горната керемида падна и го захлупи. Врабчето остана в тъмнина. 2 негови другарчета отлетяха оплашени. Иванчо изкреща, втурна се по чорапи навън, затече се под стряхата, грабна капана с крилатия пленник, влезе с него в затоплената стая, затвори хубаво вратата и дигна едната керемида. Врабчето шумно изхвръкна. То помисли, че е вече свободно, дигна се стремително нагоре и удари крилете си в тавана, кривна към прозореца, почна да пърпули, заудря с главичката по железните пръчки, най-сетне падна отмаляло и Иванчо го хвана. Пипнахте, рече той, сега ще намеря ножица и ще ти отрежа крилете, че тогава да видим как ще хвърчиш. Голямата ножица, с която мама режеше плат, беше окачена на един гвоздей. Почакай малко да се върне мама. Закани се той на врабчето. Тя ще ми снеме ножицата. И мушна птичето в пазвата си. Седна до прозореца и се замисли. Туп-туп-туп. Тупкаше Иванчовото сърце. Кой тупката й? Попита врабчето. Аз тупкам, отвърна сърцето. Че кой си ти? Иванчовото сърце. Знаеш ли, почна да се оплаква птичето. Иванчо иска да ми реже крилете с ножица. Ох, той е Иванчо все пак кости върши. Въздъхна дълбоко сърцето. Можеш ли да ми помогнеш? Аз не мога, отвърна сърцето, защото Иванчовото ухо е пълно с памук и да викам, няма да ме чуе, ама ще кажа на съня. Падаше вечер. Селото полека потъваше в синя мрачина. Ваньовият сън стоеше невидим пред момчето и му гаделичкаше клепачите. Сърцето повика съня и му разказа какво иска да прави Иванчо. Помогни на врабчето. Рече то. Добре, прошепна тихо сънят и затвори Иванчовите клепачи. Заспа малкото момче и на сън тръгна по снега. Вървеше босо в една вековна гора по крива снежна пътека. Искаше му се да хапне нещо, да си подкрепи силите, искаше му се топлинка, да си позгрее ръцете, ала нямаше нито хляб, нито огън в бялата снежна гора. Не щеш ли, изведнъж между старите отрупани със сняг дървета видя малка червена каштурка, а пред каштурката стои Голя.